But if you close your eyes. Здравейте! Първият клип геймплей. Ихи! Да, здравейте, лове, пак ви казвам. И сега играем Магарио Фъря с XX Pepi. И XX Pepi, ако иска малко да ми помогне. Аз всъщност здравейте и маняци, защото и маняците и Райдърс там ще го кача сигурно. А може и не. Така, къде си? Кой отгъл си? Къде си? Защо си? Много съм добър на тази игра, да подчертая. Да, той е добър, аз съм лош. Аз съм... Аз съм най-слабия, той е най-добрия, капа. Не е вярно! Да, знам, ти си най-лошия. Не е вярно! Аз съм по-добър, той е добър. Да, и двамата сме добри, но аз съм съвсем малко по-добър, защото игра от повече време. А той спря да играе, защото му харесва играта. Но вече му харесва и вече играе и това е. И тихо. Винаги, айде да се намерим. Не знам, аз тук съм... Ако ама аз... Аз с един червен си поиграем тук, към здрасти, казвам. Този червен, да не е този, бе! Помощ! Русия ма изяжда! Но! Русия ме съсипа! Къде си? Мъртъв ли си? Да, отивам горе десен, бързо идваш ли, къде си? Прав финтове срещу един червен. Аз мразя червени, те ме изядва. Оуе, кинг! О, не, се съединя. Плиз, капулиск. Yes. Чувствам се горд. Виж ли горе десен? Аз съм там вече почти. Какъв цвят си? Син. Ой, да, верно бе. Ще беше синия. Аре бе, дай той, къде си ти? Аз съм точно горен десен. Добре, за какво се има изяжда, бе, човек? Обясни ми. Не знам, аз съм горен десен. Еми, аз се опитах да стигна, но ако някой не ме изяде, няма да е той. Така идвам. Стигам. Полезно съм. Но, бе! Но. Пристигам. Така има рейса, закъсня. Намерих си манджа. Махни се, бе. Къде си ми помогнеш? Помогни ми, плиз. Виждам някакъв ау. Ето пише ау. Да, бе, той е близко до мен, идвай. Виждам някакъв си. Виждам някой червен, който пише така. Райдърс! Изяш котос. Не мога! Чакай си. Дай, тупе! Сли! Аре, сам хелпни малко. Чакай, бе. Я мръдни. Мръдни надолу. Малко ме изнервиха тия мъничките, където ме бутаха само. Дай на мен. Виж, че мен не ме бутаха пак. О, там не е хубаво. Там не стой. Бегай! Опа, това е рип. Абе, аз си тръгвам. Ти си стой при човека. И да. Мога да го прецакам с вируса. Това не е рип. Това е уинър. Това е тим. Все пак е победа. Защото аз го изядох. Въшка. Казах ти, че това е тим. Помощ. Така че не е най-добрата идея. Защо съм толкова лаком? Пак съм син. Къде си? Пристигам горен десен. Охо, отидам. Виж, че съм горен десен. Аре към горе. Чакай, ще отмъстия за теб. Емри! Давай! Не, бе! Тъй тя да го изям тъпанар такъв. Здрасти! Най-големия гигант е синият. Мина през мене. Дай малко фира, човек. Окей. Къде си, че... Да. Ми тук правя тим с един син и после се го изям като мафийна целя. Защото имаме спешна нужда от манджа. А ти къде си, горен десен ли? Не.
Къде си по средата ли си горе-долу? Да, някъде отивам към левия. Да, видях те. Не си. Видях те, ама те подминах. О, мама дразни тия червените. Име. Ама какво спре? Изяждаме то. Къде си? Това ти ли си търси? Не. Виждам вирус, виждам някакъв дето пише вирус. Виждам нашия приятел Гигантчо решил да се премести от един край на света на другия край. Мерси! Точно това исках. Пак да дойдеш там и да ти щупа качето сега вече. Ей, сега ви разкатах! Мако! Човек, 9000 маса, сега ги разкатах. Къде си? Към гроба отива. Не! Но! Тига! Имай милост! Не бе! Един червен с хруска на две синя. И мен са ма схрускат на две. Къде си, бе? Не знам, човек, към мъгълчето не пътувам към мъгъла нагоре на десен. Кое си? Аз съм долен лав. Не съм виновен. Виновен съм, че ще умре. Или пък не. Yes! Много съм дебел за теб. Много съм дебел за теб. Добре. Явно не съм, аз съм жива. И той ме изпапка. Как смеш? Плиз, помощ! Ага, не бе! Влез ми в устата, бе. Влез ми в устата. Не искам. Вече влязох в нейния устата, не искам. Аре, бе. Тоест не ме видя. Аре, бе. Yes, браво. О, добре е да се намири. Ми няма да излея, аз съм долен лав. Ти къде си? Добре, аз пътувам, защото съм на границата на долен лъв. Ноп. Е, това не трябваше да се случва. Пристигат. Добре, то ще го оставя. Така че ми се смяташе за много голям, мисля, че ще ме изяде. Можеш ли да ме изядеш вече, бе? Виза Брайдърс! Ми тия лайма спаси. Спасението пристига! Ми се копра. Изчезни, бе! Също. Улъче нахалник! Я само малко го дръпни към мене. Добре, чакай. Чакай, бе! Не, бе, не искам да бия, върни се, бе! Зарежи го, че му е да мак. Но! Бързо! По-малък, а в по-малък, той е малък. Папка ти. Какво направи тук, що, бе? Не знам, бутна го и той за да един червен. Аре, бе, мерси червен. Мерси червен. Баш! Къде си, ама малко да... Ти. Ти пък на колко мънички части си, че искам да ме изядеш половина. Окей, малко тук. Аз съм малко фит. Малко тук. О, там има един червен. Фит. Чакай да та фидна. Не, този зелен трябва да се изяде. Ще го изядат спокойно. Мен се мъжда. Не ме пипай! Ще бягам да бия да смета. То с коле, искам да го изям то с коле. Фини има малко. Добре, ще изяде с Коле. Коле! И ще бъдеш изяден от мен. Опа. Като се откривам, ще ти дам малко там фит. Добре, аз малко ще си попапам. Пусна ме тора. Колко маси? 1918. Може да съм по-малко, ама не съм. Аз съм 1100. Хора, кажете дали ви харесва интрото на лъвовете на The Lions Gaming. И кажете дали искате още да играем с Вени тази игра. Да, защото това трябва да се ядат топки всеки ден. Аз съм вече 2045. Ние обичаме с Вини да ядем топки такива в Агарио. Не такива топки, в Агарио. Ядем и топки ядем така. Ядем. Топки. Така, ти къде си? Голяма топка, къде си? Голяма Аз топка. съм по-голяма топка, а това друг въпрос. Къде си? Аз пътувам към Левия. Ето това е здрасти. Здрасти. Аре сега малко така.
Фит. Хайде, какво ме наблюдаваш, бе? Ако искаш малко фит да ми дадеш, ще взема това мама. Сега, отивай го прецакай. Чакай, че съм дебел, отивай го прецаквай. Бутай го към мен. Здрасти! Къста, шефе! Бонк! Един червен идва, бягай, бързо, че връсто, изяш моята мъничка топка. Къде отиде, бе? Запапкам един червен. О, Дръж. Отивай си! Опа, не ти, бе. Ударка копчетата! опа. Еми, какво са прави сега? Идни за сам. Да, знам. От кой го видя? От Джамбо. Не, верно, от мен го видя. Не може да се говоря. Дръсти, как е живота? Не знам, Марс. Искам да изям Марс, защото съм топка. Аз искам Марс, обичам Марс. Бре, сега дай да изям мъничката ти. Планетата Марс вече не се... 4599. Има един червеничък. Я подай. Русия, седете, бе, седе. Ти разкатая и гърпа. Ама къде си, бе? Fuck you. Сега трябва да се разправям с тия тъпи руснаци. Аз го изях половина, ти къде си? Пристигам. Абе, аз съм въгълчето. Ти къде си? И без диска ме видях. А? Кой ти писа, гаджето? Какво? Гаджето ли ти писа, бе? Не. Никой. Бифета. Кой ти писа, бе? Чупакабра. Аз чупакабра не познавам. Не ме пъпкай, защото ще те изям да се кучка. И колко тук мас. Колко Топки. вкусно. Най-добрата игра на света е да се ядат топки. Това е най-целната игра. Вие сте топка и ядете други топки. И ставате голяма топка, за да дадете по-малка топка. Докато вас ви ядат някаква гигантска топка да не ви заде вас. Като видите гигантска топка, чупите къмчета раси. Най-забавната игра. Това е по принцип животът на И хората. на някой райдърс. Какво става, пич? Простаци. Китайци, вини ме. Ой, пъпкай го. Ай, сега иде от за вид. 7000 са. Да, бойто ми се щупи. Дай, фейса ти пробвай, той е по-работи. Я дай мъничката. Дарми го. Това е моята играчка. Ей, я помогни. Мерси. Я помогни. Мерси. Добре. Димат. Това е братът на Русия. Но сме изяде също. Всичко ме взяха, майди. Подай топката. Върли си рейдник. Подай. Давай, изяща топка, изяща топка, Мирус. Какво направя? Ами, надявам се къде са в епизода лове. Стана 14 минути някъде. Още минути, искам още минути, тихо, давай, снимай. Няма да свършим така. Абе, ние си играем и си избием Русия, майди. Ето го, ето го. И надявам се къде са епизода и до скоро.